Така, сега ще сложим малко катран в кацата с open source, за да видим все пак и другата част на проблема. Цифровото кино е на много сложна материя и съответно много скъпа, защото се използва от холивудските филми, които всички, от холивудските фирми, които всички знаем, че така не си дават тук така нещата, не ги правят тук така и много пари. Това е на много сложна материя, която изисква различни системи, някои от които работят в реално време и така нататък, и се регулира от една грамада стандарти. Тези стандарти основно се пишат от три бодита. Едното е SMT, което виждате тук, второто е ISO и EEC. Всички тези стандарти, както виждате тук, за един кинопакет, т.е. това, което се прожектира, са необходими 47, поне стандарта, само от SMT, като някои от тях трябват и стандарти на ISO, които трябва да са ISO и на EEC. Така, ето обаче колко струва един стандарт, само един стандарт колко струва, и не мога да ги намерим в торентите или някъде друга, защото са строго специализирани. И дори да ги намерим, няма гаранция, че са актуални, защото те се променят често. Аз съм член на стандартизационния комитет на SMT и знам за какво става дума. Тоест сметнете, нали, 40 стандарта по $80 всяка година. Така, и какво означава това? Това означава, че група любители, тъй нареченото community, трябва да ги извади тези пари, да закупи всички стандарти, за да може да направи нещо, що годе съвместимо. Нали, тук давам любимия FFmpeg като пример. И понеже не могат да си ги купят тези стандарти, те почват да ревърс инженерват каквото им попадне. Е да, обаче, нали, знаете, че по-трудно е да се направи от наденица прасе, отколкото обратното. Поради тази причина, нали, тези няма много голям успех в ревърс инжиниринга и винаги остават някакви неща, които не са донаправени, не са така. И тук е моят любим пример. Един софтуер, който е за мастериране на пакети, който 10 години се разработва, и това е от септември месец. Виждате още колко проблеми и други такива разни има, които са недонаправени, недонатаманени, а става дума за софтуер, който се 10 години се супортва от комюнитито, тъй нареченото, нали. Което обаче, ето тук само в един ден има 3 бъга, внимание, пак повтарям, след 10 години. Това означава, че този софтуер прави бъгави пакети, които после като отидат в киното, създават главоболие на кинособственика, на кино механика и други такива хора, които не заслужават тези главоболия. Нали? Съответно, един фестивал забрани да се приемат филми, които са направени със свободен софтуер. Е, добре, бе, ще кажете, ви толкова ли черно всичко? Абе, не е съвсем черно. Тук имаме алтернатива. И алтернативата е, когато даден човек е измислил даден стандарт, както в случая, той прави open source имплементация. Но това е имплементация от човека, който го е измислил. Т.е. той по-добре от него няма кой да го знае. Тук в случая е MHXF пакета, който е измислил, той прави и библиотека, която open source, която да го. И тук се намества тежката артилерия. Това е академията, она е същата, дет раздава Оскарите. Тя прегърна open source в киното и телевизията и съответно направи нещата, вкара ги в някакво русло, вкара всичко да бъде, да се супортва както трябва, да се къмитва и така нататък, но всичко да е с един контрол на най-добрите специалисти. Ето тук виждате EXR, който е OpenEXR, един формат за изображение, който е не на кого да е на Pixar. Pixar не е като комьюнитито от улицата, което седнал да си прави софтуерчета безплатно, защото няма пари да си купи софтуер. Така че, накратко, open софтуер да, но тогава, когато е направен от хора, които знаят за какво става дума, които са участвали и които са разбират, а не от някакво, нали, комюнити. Тоест, ние може да сдобрим open софтуера и киното, при условие, че имплементираме само софтуер и го използваме не да, понеже сме бедни и глупави, нямаме пари да си купим софтуер, а защото просто той ни по някакъв начин ни обогатява или ни дава допълнителни това. Така че апелирам за по-голям професионализъм и затова много внимателно, защото има open софтуер и open софтуер, много внимателно да виждаме откъде, кой как е направил open софтуера и дали трябва да се доверяваме на всеки open софтуер. Open софтуер да, но само от професионалистите в областта и не като реплейсмент на paid софтуера. Благодаря ви.